риската за божествения бил меча, на брат. владетеля идва от Постана Траките. Категорично да. Веселина Вачко е Категорично да, и много то... голем. Тоест, когато е император Наполеон, да речем, е взимал короната, той е следвал една тракийска традиция. Ами не случайно френските крале са се клели върху римското Евангелие. Което е на кирилица. Така, което е на глаголица. Да, на глаголица, извинявам се. Да. Така, много е забавно, изключително забавно е, защото те са знаели за тази азбука прекрасно, че има такава азбука. И въпреки това са виждали за изключително свещена. Трябва да има причина. Каква е причината, съм обяснила в книгата, която скоро ще излезе. Не само, че знаят, че има такава азбука, но да има и доста сериозна борба срещу нея на Запад по едно време. При всички положения, когато говорим за този тип, да се върнем на темата за точно тиранстването, онова, което е различно в нашата концепция за сакралната власт, е не, че си син на Бога и на земен човек. Не, в момента, в който ти поемаш властта, ти ставаш едновременно Бог за другите и оставаш човек за боговете.